Все още не сме стартирали за хората, които сега се включват. Изчаквам още малко да се събереме. Така, колеги, значи, здравейте вече да кажа на всички, мисля да стартирам. Не трябва да пусна на камерата си, не виждате. Така, ще стартирам. Ще ви реша като за начало две задачки. Само да видя. Вижда ли се всичко? Да. Мога да пусна и запис. Нали всички ме чувате? Би трябвало. Рано сутринта трябва да се събудиме. Не сме си изпили кафето, но да побачкаме малко за тия линейни, канонични задачите и нататък. Дали ме чувате? Чувате се, да. Прекрасно. Чакайте да си отворя чат. Добре. Добре, пускам запис и стартираме. Така. Добре, значи аз направо ще ви реша задача. Тя да бъде от следния вид, да бъде максимум на целева функция ZL от Хикс, която да бъде X1 плюс X2 при ограничение, значи допустимото множество на задачата ML е X1 плюс X2 да е по-малко или равно на минус 1 и X1 минус 2 пъти X2 да е по-малко или равно на 2 и X2 да има условия за неотрицателност. Значи това е задачата. Какво е условието на задачата? Първото условие, първата част от задачата, която ще бъде за симплекс таблицата, е да се намери, може да си го напишем, нали? Да се намери множеството от оптимални решения. Значи, такава задача се отбелязва е така с L, за да знаем кое. Значи да се намери множеството от оптимални решения на задачата M. На задачата L, не на задачата M. И оптималната стойност на
целевата и функция ZL от X. С една дума да намерим ето този максимум и да кажем този максимум къде се достига, върху ето това канонично множество, върху това множество, което то не е канонично, но е някакво множество в R на втора. След малко, като напишем канонична задача, ще бъде канонично самото множество. Добре, сега решавайки тази част от задачата, като правим двойствеността, ще напиша условието за нея, но решавайки тази подточка, тя да канонизираме задачата. Значи, пишем нещо от вида задачата. L не е в каноничен вид. Значи, като не е в каноничен вид, преминаваме към каноничната задача. Само момент, извинявайте. Така. Добре. Значи, преминаваме към каноничната задача на задачата. Точно каноничната задача K на задачата L. Значи това е първата стъпка, да си напишем каноничната. Сега защо тази не е в каноничен вид? Ими не е за минимум критерия. Тук това ограничение не е от тип равенство. Това не е от тип равенство. Също, ето тази дясна страна, ето това число е по-малко от 0. В смисъл не е отрицателно. И също x1 няма условия за неотрицателност, липсва. Това нещо. И това трябва да го оправим, канонизирайки задачата. С една дума, вече пишейки каноничната задача, минавайки към нея, като x1 няма условия за неотрицателност, казваме x1 го представяме във вида x1 плюс минус x1 минус, където x1 плюс е неотрицателно и x1 минус е неотрицателно. Така. Добре, а как ще изглежда самата задача? Значи тя ще бъде за минимум. Тя ще е минимум на zk от x, което е минус zl от x, защото дали ще смятаме максимума на тази функция или ще намерим минус минимума на минус тази функция, е след тая. Това ще стане минус x1, минус x2. Нещо ми блокира мишката. Така. Значи ще стане минус x1, ама x1 е x1 плюс минус x1 минус. Значи ще стане минус x1 плюс x1 минус x2. Значи това ще е целевата функция. Добре, при какви ограничения? Значи ограничението ще бъде ограничението ще бъде канонично множество mk, това ще е задачата k. И първото ограничение какво става? Значи то е x1 плюс x по-малко или равно на минус 1. Значи го умножиме по минус 1 да стане от вида минус x1 плюс x1 минус. Така, защото е било минус x1 и след това минус x2. И то ще бъде по-голямо или равно на единица. За да го направим на равенство, вадим една неотрицателна нова променлива x3 и казваме, че е равно на 1. Това е първото ограничение. Сега, за второто ограничение, то дясната му страна е положителна 2. Няма да го умножаваме по минус единица. Ще си остане x1 плюс минус x1 минус. Така. Минус 2 пъти x2. И сега трябва да добавим нова неотрицателна промена, защото тук неравенството е по-малко или равно. С една дума ще стане плюс x4 равно на 2. И всичките променливи x1 плюс,
x1 минус, x2, x3 и x4 нововведените имат условия за неотрицателност. Това вече е каноничната задача на задачата. И ако има ли въпроси, как стигнахме до тук? Това е важна стъпка в решението на задачата, защото ако не си напишем правилно каноничната задача, ние не можем да продължим нататък. Съответно ще поизчакаме да си го донапишете, но ако някой има въпроси, съм тук да разясня, ако нещо не е станало. Защо пълно е минус x3 плюс x4, ако някой притеснява, също мога да кажа по-подробно. Не се и притесняйте и да ме прекъснете. Да. Аз имам един различен въпрос. Контролното ще съдържа ли тази задача за транспортната класическа задача? Дето от последния семинар. Ако искате, ще обсъдим темата, но да е като приключиме. Като приключи упражнението и спра запис, мога да обсъдим. Става ли така? Да. Добре. Така. Добре, ако няма други въпроси, продължавам към следващата част. Значи, тази задача в момента, това, което трябва да видим, тя дали е в базисен вид. Значи, базисен вид означава, ако напишете множеството МК, нали, канонично множество вида, матрица А по вектор Хикс е равно на вектор стълб Б и Хикс с условия за неотрицателно. За случая матрицата А е с вектор стълбове минус 1, 1, 1, минус 1, минус 1, минус 2, минус 1, 0, 0, 1. Какво означава тя да е в базисен вид? Това означава да фиксирате колко е ранга на матрица. Значи тази матрица е от пълен ранг по редове, защото тези две векторечета, те са линейно независими. Значи рангът на тази матрица е 2. С една дума, максималният брой линейно независими вектор стълба на тази матрица ще бъде 2. Ние искаме да фиксираме два от тях, които да бъдат да бъдат базисни, но не само това, искаме те да бъдат базис 1,0,0,1, стандартен базис на двумерно пространство. Това е което ни трябва. Малко по-сложно го казвам, доколкото трябва, но тогава това ще бъде в базисен вид. С една дума, вие ще сте фиксирали две променливи от тези две уравнения и това, което ще се случва, ако имате тези два вектор стълба, е, че примерно ето тук, където го има вектор стълба 0,1. Това означава, че хик 4 дума, малко ми сеча, колеги, ще спра камерата. Това така се случва. Значи, то е решено спрямо второто уравнение е решено спрямо хикс 4 и не присъства в хикс 1. Ако има и друга такава променлива, но просто знака трябва да е положителен пред нея, ние ще може тези променливи да кажем, че са базисни, да изразиме чрез тези базисни, не базисните променливи, но трябва да имат и тези два стълба. Или някъде просто трябва да има вектор стълбовете на единична матрица от втори ред. Мога така го мисля. Ако уравненията бяха 3, щяха да бъдат от матрица от трети ред. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. И ако присъстват тези два вектор стълбове някъде, нали, някой от стълбовете да бъдат, могат да бъдат примерно този и този. Тогава казваме, че матрицата е в базисен вид. Ако не, се преминава към М задача. И в случая задачата К не е в базисен вид. Тъй като вектор стълба едно 0 не е вектор стълб на матрицата.
Нали, той липсва. Добре, значи преминаваме към M задачата. Само момент. Значи преминаваме към M задачата. M на задачата. Така, значи ако липсват един или двата, или ако бяхме с три ограничения тип равенство за каноничната задача, три, нали, такива вектор стълба, без значение дали един, два или три липсват, в случая един или два, преминаваме към M задача. И каква ще бъде тя? Тя ще ви бъде минимум Zm от Хикс, която ще бъде де-факто ZK от Хикс плюс M голямо по нова променлива. Значи тук променливите са ни до Хикс 4, значи новата променлива ще бъде Хикс 5. И е само една променлива, защото само един от тези два вектор стълбове липсват. Ако липсваха и двата, ще имаме две нови, те се наричат изкуствени променливи. Сега, какви са ограниченията? M, долен индекс M ще го късна, това е задача M. Значи, като липсва вектор стълбът 1,0, значи това означава, че в първото ограничение, ето тук, вече в новата задача ще добавим изкуствено променлива X5, за да вече да го има този вектор стълб. Значи ограниченията ще бъдат почти същите с тази лека промяна. Но това е съвсем отделна задача, която сега ще решаваме. Значи стане минус X1 плюс X1 минус X2, минус X3 и плюс X5 да е равно на 1. След това имаме X1 плюс, минус X1 минус 2 пъти X2 плюс X4 да е равно на 2. И всичките променливи имат условия за неотрицателност. Сега тази задача M, тя е канонична и по построение тя винаги е в базисен вид. С една дума за нея имаме начален връх, с който Simplex метода може да стартира. С една дума ще може да стартираме табличната форма на Simplex метода върху тази задача. Тя по построение винаги може. А това число M, забравих да кажа, е положително достатъчно голямо. И това, което казах е, че тази, нали, задачата M е в базисен вид спрямо базис. Значи като е базис, има два начина, или да кажем индексите с индексно множество, или да кажем кои са базисните променливи. Нали, под базис да разбираме самите базисни променливи. Ако е кои са индексите, значи индексите са четвърти и пети. Нали, да пише го като множество и няма значение, нали, 5-4 го слагам. То е също като 4-5, както е казано като множество. Но, ако трябва да го напишем като базисни променливи, първо пише X5, след това X4, защото първо ще сложим X5 в Simplex таблицата, защото тя съответства на първото ограничение. Нали. Това е променливата, която е решена в първото ограничение, или съответства на вектор стълба 1,0, а след това е X4 и по такъв начин ще ги подреждаме сега ще го подреждаме този базис в Simplex таблицата. А не базисните променливи са всички останали. X1 плюс, X1 минус, X2 и X3. Добре, вижте сега тая M задача. Дали нещо ви притеснява как я построихме, написахме и ако всичко е окей, ще продължим към каноничната. Към табличната форма на Simplex метода. Добре, колеги, предполагам, че би трябвало да няма някакви въпроси тук. Ако някой го притеснява, може и после като спра запис и кажа да си задаваме въпроси, да ме питате. Добре. Сега. Някакъв е такъв текст да си напишем. Преминаваме към табличната форма на Simplex метода, но е важно, че е за задача M
Значи за задача правиме таблична формула Simplex метода. Какво беше това? Това беше една ето такава таблица. Тук ще се пише XB базисните променливи. До тях коефициентите в целевата функция, които те приемат. Те до тук е в едно двойно блокче, ако по-дълго го направих, колкото ще ми трябва, са всичките променливи в задачата. Те са x1 плюс, x1 минус, x2, x3, x4 и съответно x5. Така. Така. Тук слагаме b черта или xb черта. Няма много значение какво. Като избор. По предсако ми се дъската, чакайте сега. Сега ще го правим. Направо ще ви споделя екран, да не трябва всеки път да я споделям наново. Така. Така. От време на време ми бъгва самата дъска и трябва да я отворя наново. Ето тук, в синьо сега, ще сложим коефициентите, които са пред променливите в целевата функция на задачата m. Сега, аз го написах така zk от x плюс m по x5, ама ако трябва да е написано, нали, имплицитно, това ще бъде минус x1 плюс x1 минус x2 плюс m по x5. Просто добавих и ето тази част на z от x. Добре, коефициентите пред x1 плюс x1 минус са съответно минус 1 и 1. Пред x2 коефициентът е минус 1. Пред x3 и x4 коефициентите са 0. Пред x5 е m голям. След това трябва да сложим базите променливи. Както ви казах, първо слагаме базите променливи x5, след това x4 не по лексикографски да ги подредим по индексите, а по този начин, защото в крайна сметка ние ето тук ще сложим коефициентите не коефициентите е първия ред на матрицата А. Този първи ред, ето тези числа, съответно на първия ред на матрицата минус 1, 1, минус 1, минус 1, 0, 1, те са вързани с x5, защото това уравнение решено спрямо x5. Така че по този начин трябва да бъде написано. Само преди това, ето тук просто трябва да сложим самите коефициенти. Нали, с една дума, ето това M и ето това M е едно и също, просто тук CB се има предвид коефициентите пред базисните променливи. Пред x4 съответно е нуличка. Извинявайте да питам, x5 отгоре, защото отговаря на 1,0. Нали така? Да. И защото то е вързано с след това първо уравнение. Виждаш ли? С една дума, ние сега като напишем матрицата А и напишем ето тук минус 1, 1, минус 1, минус 1, 0, 1, това тези чиселца ето тук, това са ти координатите на матрицата от първия ред. Те са вързани с ограничение, което е вързано с x5 или както ти го казваш, трябва просто x5 да съответства на 1,0, защото ако напишем и вече втория ред на матрицата А, то е съответно 1 минус 1, минус 2, 0, 1, 0. Или сложили сме x5 да бъде първа базисна, на x5 ето тук в таблицата съответства 1,0. А x4 е втора, с една дума на нея съответства. Успях ли да отговоря? Да, разбрах го, благодаря. Чудесно. И ето тук, сега в зелено, ще сложим десните страни на ограниченията в задачата им. Съответно, те са 1 и 2. Едно е за първото ограничение, 2 е за второто. Добре, сега ни трябва да пресметнем относителните оценки. Защото в момента ние се намираме в някакъв връх. Ние този връх дори му знаем координатите. Ако искаме да си правим нещо като чертеж някъде, примерно, къде го сложа този чертеж е тук, примерно, в момента сме в някакво върхче хикс черта, ние му знаем координатите. Значи, те са ето тук десните страни. Петата координата, спрямо x5, ще бъде ето тази единица. Значи малко по-насам ще там този чертеж. Примерно айде е тук. Значи ето тук
какво е хикс черта, петата координатка е единица, четвъртата координатка е двойка и останалите са нулички. 1, 2, 3, 4 и последните две са единици. Значи ние в момента сме в този връх. И трябва да видим от ръбовете, които излизат от него. Те са 4 на паров. С една дума 4 са небазите променливи. За всяка една от тях колко е относителната оценка. И ако всичките са неотрицателни, ние ще бъдем в оптимален връх. Значи това ни е началният връх, в който сме в момента и сиплекс метода с относителните оценки ще видим тръгваме ли по някой ръб или не в момента. Добре, ама за да го направим, трябва да ги изчислим тия относителни оценки, защото това те ни казват като информация. Ако някаква относителна оценка черта е положителна, означава C1 айде плюс черта е положителна, това означава, че тръгвайки по ръб с направление посока D1 плюс, целата функция ще нараства. Ако е равно на нуля да се променя, ако е отрицателна ще намалява. Ако имаме една от тези 4 относителни оценки отрицателна, няма да бъдем в оптимален, защото ще имаме направление, по което като тръгнем по някой ръб, който излиза от този начален хик черта, целевата функция ще ни намалява. С една дума ще имаме някаква точка, която ще приеме по-малка стойност от хикс черта. С една дума на теория в момента проверяваме дали хикс черта е оптимален, дали е оптимално решение. Това не е ли двойка? За къде? Координата. Да. Аз какво съм написал? Тук е двойка. Не. Да. Обратно. Да. Тук е единица, тук е двойка. Значи тази единица идва ето тук, ето тази двойка идва ето тук. Малко ми е наджичкано при мен и няма точка да го напиша, но е точно така. Тук е двойка. Благодаря ви. Добре, сега тези относителни оценки как се пресмятат? Значи, ако смятаме ето това число от ето тук, то ще бъде това число минус 1, значи C1 плюс черта, това ще бъде минус 1 минус вектор стълба транспонирането този M0, ето този, умножен по ето този, по минус 1,1. Значи това ще ви даде минус 1 минус, ще стане минус M плюс 0, или това ви дава M минус 1. Толкова е тази относителна оценка. Значи тук е M минус 1. Сега, като имате издвоени променливи, може да запомните нещо, с което да си спестявате смятане. Сдвоени означава x1 плюс x1 минус. Те са сдвоените променливи на x1. Сдвоени, защото просто разделяме едната променлива на две. Ето този вектор стълб. Ако го вземете и умножите по минус единица, ще получите този вектор стълб. С една дума, ако тук е минус 1, минус 1, 1, m минус 1, тук става 1, 1, минус 1, значи ето тук ще бъде минус m плюс 1. Няма нужда да я смятате. Обаче, ако трябваше да я сметнем, какво ще е C1 минус черта, значи тя какво ще стане? Тя ще бъде ето тази единица. Значи C1 същия M0, транспониран, да стане наред, умножен по ето този стълб, по 1 минус 1. Това ще стане 1 минус m плюс 0 и точно както обещах, става минус m плюс 1. И това е хубаво винаги да го следите. Дали просто тези две вектор стълбчета не са линейно зависими или дали сумата им винаги е 0. Може и така да го проверяте. Ето минус 1, 1 дава 0, минус 1, 0, 1 и минус 1, 0. Като ги съберете тези две вектор стълбчета от табличката, трябва да се получава 0 вектор или те винаги са зависими. Добре. Сега, трябва да изчислим още. Ето тези няма какво да ги смятаме на базисните промени. Тези относителни оценки винаги са нули. Сега другите да ги сметаме. Ето тук какво трябва да пише. И ще пише минус 1, минус минус m, значи плюс m. Значи ще бъде m минус 1. Тук какво ще пише? Ще пише 0, минус минус m, значи m. Тук какво пише? Значи тук се изчислява минус c0 черта. Значи тук е минус c0 черта. Защо минус? Защото просто така го смятаме, в смисъл, правим го 0 минус 1, ето тук пише една нуличка, 0 минус същата сметка и затова ето този допълнителен минус. Но като сметка е пак този вектор стълб M0
транспониран, умножен по 1, 2. Това ще ни даде просто минус m. Така че ето тук в зелено пише минус m. И това е първата симплекс таблица. Сега, това, което търсим в първата симплекс таблица е отрицателна оценка. Като е m задача, отрицателна относителна оценка означава знакът пред m някъде да бъде отрицателен. Защото ако имате относителна оценка, в който знакът е положителен, с една дума имате нещо от вида алфа по m плюс бета, обаче алфа е положително. Да имате някаква е такава относителна оценка. За достатъчно голямо m, без значение бетата какво е смисъл. Тук мога да пише минус 10 на 10, ако искате. За достатъчно голямо m, тази относителна оценка ще направите положителна, ако коефициентът пред m, разбира се, е положителен. Обаче за отрицателен това не е вярно. С една дума не може да вземете достатъчно голямо m и това нещо да ви е гарантирано, разбира се, взето спрямо всички останали, разбира се, да ви бъде положителна. С една дума, това е отрицателна оценка, с една дума този връх, който сме в момента, хикс черта не е оптимален. Не е изпълнен критерия за оптималност и преминаваме към нова симплекс таблица. Вектор стълба, който гледаме, е ето този. Защото ето това ни е отрицателната оценка минус m плюс 1. И общо взето единственият кандидат за ключово число, защото имаме само на положително, ето това. Да го напишем малко по-подробно. Значи в случая, в първата симплекс таблица, чиселцето Q ни е 1 минус като индекс. Значи променливата хикс 1 минус ще влиза в база. На местото на кое? Пето, общо взето трябваше да изчислиме колко е минимум от 1 върху 1 само, което е единица. Това ще е ключовото число, така че променливата, която ще излиза от базиса е с индекс 5. Нали? Като сте избрали ключовото число, това означава, че ето тази променлива хикс 1 минус, като гледате нагоре от ключовото число и гледате ето тези, тя ще влиза в базиса, а като погледнете наляво от ключовото число, това ще е променливата, която ще излиза от базиса. С една дума хикс 1 минус стига на местото на хикс 5 във втората симплекс таблица. Значи пишем втората симплекс таблица и те са съответно хикс 1 минус хикс 4. Базисните промени. С една дума ние в момента, ако се върнем към чертежа, взимаме посоката C1 минус, примерно ето по това гъбче, направлението D1 минус и ще скочим в друг връх. И стойността на цървата функция в него ще бъде по-добра. Примерно ето тук може да е някой x2 черти, към който симплекс метода скача. Добре, и дайте сега да видим какво ще стане. Така, тук е C черта, така. Значи x1 минус е единица, коефициента на x4 е нуличка. Сега, ето тази част от таблицата, на втората симплекс таблица, генерираме от горната част, ето тази, на първата таблица, използвайки правилно първоуник. Сега всичко се върти относно ето това ключово число. Където е ключовото число, разделяме на ключовото число и записваме вече във втората таблица. В случая делейки на едно нищо няма да проверим, така че пишем същия ред. Той ще е минус 1, 1, минус 1, минус 1, 0, 1, 1. Стълбът, където е ключовото число, тук трябва да стане 0 и относителната оценка да е 0. Защо? Защото сме написали, че x1 минус е първа базисна променлива. Значи това означава, че в матрицата тук трябва да пише вектор стълбът 1,0 и съответно относителната оценка да бъде 0. Другояче казано, общо взето ние искаме да направим линейни преобразования на горната таблица по стил на метод на Гаус, така че от вектор стълб в ето тази част 1 минус 1 минус n плюс 1 да стане 1, 0, 0. И по правилно първоуника пресмятаме. Значи, какво беше правилно първоуника? Ако трябва да изчислите, тук съм си стил нуличката, какво трябва да пише в ето тази клетка, то ще бъде, в оранжево го слагам първоуника ето така,
Значи, ако това ви е елемента в тази матрица, значи, примерно той да бъде T, съответно 2, 1 прим, това ще ви бъде 1 минус 1 по минус 1, разделено на ключа като единица. С една дума, общо взето 1 минус 1 или 0. Ето тук трябва да пише 0. Аналогично, ако трябва да видите тук какво пише, пак правите такъв правоъгълник. Ето така. Тук какво трябва да пише? Че това ще ви бъде T2, 3 прим. Значи това ще бъде минус 2, ето тази минус двойка, минус 1 по минус 1. Разделено на ключа. Добре, и следващите вече ще ги поизмятам. Значи това какво ще направи? Това ще направи минус 2, минус 1, значи минус 3 ще дойде тук. Така, да си кача да гледам таблицата. Какво ще бъде следващото? Тук ще бъде минус 1, тук ще бъде единица, тук ще бъде единица, тук ще бъде тройка. Друг начин да го мислите е, че можеше да направите такава операция. Ако R2, R3, а тук вие R1 прим, R2 прим, R3 прим, значи вие получихте, че R2 прим вие R1 плюс R2. С една дума може да вземем ето тези два реда и да ги съберем и да ги напишем на второ място, когато тук ще дойде нуличка и затова стана по този начин. Събери винаги, минус 1 и 1 дава 0, 1 и минус 1 дава 0, минус 1 и минус 2 даде минус 3. Но това е операцията, ако го правите с целите редове, както примерно са ви учили по линейна алгебра. Това, което ние преподаваме по координатно с метод на правоъгълника и това в някакъв смисъл е по-полезно, защото ако трябва да директно да напишете с това правило на правоъгълника, но де-факто е едно и също. Както е по-удобно, така го смятайте. Въпросът е да се сметне вярно. С една дума да сметнете вярно и трета симплекс таблица. Това е важно. Така, нещо много ми цепи лаптопа. Чакайте само нещо, колеги. Нали при мен е проблем. Добре, интернет. Знаете ли какво ще си намаля брайтнеса на лаптопа? Да не би да е от това. Нещо да точи? Не, няма. Добре. Така, остана сега относителните оценки, да си ги сметнем. Пак по правило на правоъгълника. Тук ще бъде 0, защото ще стане m-1 минус 1, значи плюс, минус m плюс 1 или нуличка, или просто можехме да използваме, че то ще са един и същ по знак. С една дума, като тук е нуличка и тук трябва да е нуличка, защото сумата трябва да е 0, тия сдвоените. Добре, следващия какво ще бъде? И пак ще бъде 0 тук. Така? Тук ще бъде единица. Това ще бъде 0. Тук ще бъде m-1. Така. И тук ще бъде минус 1. Добре. И в този момент критерия за оптимално се изпълнен, нали? Защото ние в крайна сметка получихме, че CG черта е неотрицателно и това е за всяко G от небазисните индекси, които в случая са 1+, 2, 3 и 5. С една дума, критерият за оптималност е изпълнен.
С една дума, край на Simplex метода. Намерили сме или сме попаднали в един оптимален връх на M задачата. Добре, сега трябва да си напишем тази информация. С една дума, минимумът, който е на ZM, веднага може да кажем от таблицата колко. То е ето това число C, но то беше минус C0 черта. Взимаме го с обратен знак. Значи става минус 1 по или само минус предайте. Минус, ето това число C минус 1 или в случая 1. Значи минимума на целевата функция за ZM на задачата M е единица. Едно оптимално базисно допустимо решение на задача M, това какво ще бъде? Това ще бъде Хикс звезда, значи първата му координатка, защото 1 плюс е небазисна променлива, е 0. Втората координатка обаче 1 минус е базисна. Ето тук пише единица. Значи тази единица я слагаме. Едно. След това Хикс 2 и Хикс 3 променливите те са небазисни, или това са небазисни индекси, значи тук 0,0. След това Хикс 4 е базисна, слагаме ето тази строка за тази координатка. И Хикс 5 е небазисна променлива, значи 0. И това са координатите на едно оптимално базисно допустимо решение на задачата. Остава да видим множество от оптимални решения. Но преди да го направя, това, което искам да отбележа, е, че ние може да си проверим задачата, дали сме... после, защото сега сме на задачата M. Да си до задачата L. Ще правя това. Искам да ви покажа, че може и с Excel човек да си провери сметките. Което е хубаво, като се упражнява, да има как да провери в крайна сметка, че е смятал вярно. Така, сега. Това, което остава обаче да видим, е множество от оптимални решения. Или ако искате базисно допустими решения, и двете вървят на задачата M. Значи, за целта ние трябва да търсиме в относителните оценки на оптималната таблица или на последната таблица такива относителни оценки на небазисни променливи, които са равни на 0. Значи тази е базисна, не ни върши работа, тази е базисна, не ни върши работа. Имаме две небазисни, тази и тази. Значи две небазисни нули. Сега те ще ни дадат посоки. Едното ще бъде посока, разбира се, другото ще бъде направление, по които ръбовете ще приемат, по тези ръбове целевата функция за ZM ще си приема същата стойност единица. Какво имам предвид? Ако тук в момента ви е Хикс звезда, имате два ръба. Единият ще бъде по посока D1. Ето така. Плюс. И другия ще бъде по посока, между другото, D2. Ето така. Защо посока? Защото в крайна сметка това ще бъдат лъчове. Как разбирам това? Защото в стълба, който е над тях, ето тук няма положително число. Щом няма положително число, това ще бъде посока. И тук няма положително число, сега долу ще бъде посока. Ако имаше положително число, ако тук пилно беше плюс единица, тогава канонично множество ще да свърши някъде и да имаме друг оптимален връх. Сега в случая не е така, така че и на двете места пише минус, така че трябва да ги видим тези посоки, какви са координатите. Значи трябва да си напишем посоката D1+, какви са координатите и на D2. Сега, ако имаше положително число, няма да го наричаме посока, ще го наричаме направление. Защото по лекции сте учили, че посоката е такъв вектор, който ако вземете точка към нищо множество, добавяте те по тази посока, за те не е отрицателно, винаги ще оставяте в множеството. В този случай действително посоки са, но може и да е направление. В смисъл за достатъчно голямо Т да излезе от към нищо множество.
В случай не е така и трябва да си видим координатите. В обща постановка такова D, G как се пише, на базите променливи е минус AG, вектор стълба, който е отгоре, и след това е EG, където за небазите, където небазите това ще е такъв вектор, който има нулички, единичка е само на индекса, където сте G. И сега това G, разбира се, побягва небазните индекси. Ето тези 1 плюс, 2, 3, 15 ни трябва посоката D1 плюс и D2. Значи за D1 плюс какво ще е правилото? И ми гледаме ето тия чиселца. Значи те са по базисните променливи. И взимаме тях, минус 1 и 0, и с обратен знак ги слагаме на базисните позиции. С една дума 1 и 0 тук идват. Всички останали са нули, само че поставяме единица, само ето тази единица, ето тук я поставяме, защото това е посока D1+. Значи там е единицата. Сега за D2 също да стане ясно. Гледаме ето тези векторчета. Значи слагаме единица тук и тройка тук, защото с обратен знак и защото това е посока D2, слагаме единица на трета координата или в случая за x2. Сега дума, това са ни посоките, които ни трябва. И ако искаме да опишем цялото множество от оптимални решения на задачата им, то ще бъде с два параметъра. Значи ще бъде, тук да е xm звезда. Значи xm звезда и ще ги пишем два параметъра. Нали, примерно T1 и T2. Значи ще бъде от вида xm звезда плюс T1 по посоката D1 плюс T2 по посоката D2. Където, разбира се, T1 приема неотрицателни стойности и T2 приема неотрицателни стойности. Ако искаме по координатно да напишем какво сме получили, това ще бъде вектор стълба 0, 1, 0. Дайте като стълб ще го напиша за по-лесно. Като ред, като стълб. Значи 0, 1, 0, 0, 3, 0. Към него добавяме T1 по 1, 1, 0, 0, 0, 0. Плюс T2 по 0, 1, 1, 0, 3, 0. Да. И какво се получава? Получава се T1 плюс T2 плюс единица, T2, така като трета координата, четвърта координата 0, пета координата е 3 пъти T2 плюс 3 и шестата координатка е нуличка. Ето, така изглежда. И разбира се, T1 и T2 приемат неотрицателни стойности. Добре, това ви е множеството от оптимални решения на задачата. Сега, като имаме това нещо, мога да преминем към задачата K. И казвам... Само въпрос. Да. Поне това са две различни посоки. Не трябва ли по някакъв начин експлицитно да кажем, че може да тръгнем по една от двете? Този запис някакси позволява като че ли да се отместиме малко в едната посока и после в другата посока. Да, можем. Не трябва ли от точката някакси да го пишем така, че да тръгнеш или по едната посока, или по другата? Не. Всичкото е тук. Всичкото, разбираш, цялото нещо. В смисъл, ти можеш така да тръгнеш. С една дума ти го... Не се ли описват самите решения да са по ръбовете, едва ли не? Това е цяло пространството от решения, не са ръбовете, а са... ама какво са ръбовете в случая? Защото ти си мислиш ръба, че ти е нещо двумерно, ама то тук е петмерно. Да. Мисли си го така, какво ще ти бъде ръб, ако задачата не е двумерна, айде такова нещо, а ако е тримерна? Какво ще бъде ръб? Или четиримерна? Ако дигнеш малко пространство. Тя ще е равнина. Добре. Да. Нали? Схванах. Окей, благодаря. Точно това се има предвид. Така че, като си тия двете, цялото е това нещо. Ще бъде решение. Или ти мога да вземеш линия и не се ли получава по-скоро заради това, че са лъчове? Да. Добре. Окей, схванах. Благодаря. Аз като ти казах за ръб, имах предвид
да е нещо на канонично множество, без значение дали то е крайен или безкрайен. Просто проблемът беше без значение дали тук е лъч или е ето така, до някъде. Че проблемът е, че като правиме проекция на в случая 6-мерно множество тук на графична таблета на дъската, то това е нещо двумерно и някак си те лъже, че цялото решение действително е това. И за двумерна задача ти си напълно прав, нали? Защото аз като го напиша по този начин, аз реално описвам такова нещо. Нали? Аз описвам цял конус, а пак може да се окаже, че решението е по контура и защото аз взимам точки, които са отвътре. То тази проекция не е точно, не описва самата геометрия на множеството, което описваме в момента. Нали успях да ти отговоря? Да, окей. Само ако е така пак крайно, както нарисувахте тази точка там за D2, тогава решенията пак как може да ги нарисуваме? Ще са цялото платно. Просто все едно взимаш това вектор, че го месиш така. Всяка една от точките от D2 може да ги пренесем с посока D1. Да. Окей. Добре. Така мога да мислите. Добре, супер. Добре. Значи, сега може да отидем към минимума на ZK, който в случая ще бъде минимумът на ZM. Някой къде съм си го написал. Да, ето. Значи, това защо е така? Защото тук изкуствената променлива я получихме, че е 0 и навсякъде в оптималното решение изкуствената променлива е нуличка. С една дума, това е x5, то ще бъде 0. С една дума, като дойдете ето тук, вие умножавате това m по 0. С една дума, оптималната стойност на ZM минимума ще и оптималната стойност на ZK. С една дума, това, което пише минимумът на ZK, ще ви е минимумът на ZM, който ще бъде единица. Чудесно. Сега ще ни трябва K звезда да си напишеме и D1 плюс и D2 вече в задачата K. Как изглежда? Значи Хикс K звезда и тези ще са същите, просто трябва да отрежем изкуствените промени, последните. На дума тук координатките ще бъдат 1-1, не 1-1, а 0-1. На Хикс K звезда значи 0-1, 0-0-3. D1 плюс ще бъде 1-1-0-0-0. D2 ще бъде 0-1-1-0-3. И да не го пиша пак, или айде да не ни мързи, то ще бъде абсолютно също като това, което сме написали тук, множеството от оптимални решения. Значи ето това е едно оптимално базово допустимо решение. Извинявайте, D2 не е ли 0-1-1-3? Не, аз съм го преписал грешно. 1-1-0-3. Да, благодаря. По-скоро си е така. Така. Добре. Сега, множеството от оптимални решения, те ще бъдат XK звезда, обаче пак с два параметра T1 и T2 и ще бъде също като това, само трябва да махнем изкуствената промена. Сега дума първа координатка T1, втора T1 плюс T2 плюс 1, третата си остава T2, четвъртата е 0 и петата е 3 пъти T2 плюс 3. Разбира се, за T1 не отрицателно и за T2 не отрицателно. Значи това е множество от оптимални решения. Съжалявам, че за шума, колеги, не знам, защо се седите къкта в неделя. Нямам управление на това. Значи, множеството от оптимални решения на задачата K. Е това нещо. И сега трябва да минем към първоначалната задача. Някой пита ли нещо? Да попитам, ако последната координата не е 0, изкуствено променлива, тогава какво беше? Значи, ако получиме оптимално решение на задачата M, някой изкуствена променлива не е 0, значи директно може да кажем, че каноничната задача K, на която е написана M задачата, е неразрешима, тя няма да има решение. В смисъл, ако правилно ви разбирам, който тук се беше получил единичка, нали?
Да, например. Значи тази задача M, тя ще има оптимално решение. Нали, това е оптималното решение. Но задача така няма да има решение. Допустимото множество ще бъде празно. Окей, мерси много. Добре. Сега за задачата L ще искаме да видим колко е максимума на ZL. Значи той ще бъде минус минимумът на ZK, в който случай минус 1. Така беше връзката между другите. Добре. Сега XL звезда може да го видим. D1. Просто то ще остане нулев вектор, но да го видим. D2 обаче ще го има като посока. Значи XL звезда, припомням, X1 координатката ще бъде разликата на ето тези двете, защото в този случай на каноничната задача те са X1 плюс X1 минус, обаче в задачата X1 е просто тяхната разлика, значи тук ще стане минус 1, защото е 0 минус 1, след това 0 и това е, защото две координатки, нали, задачата беше двумерна. Нали, защото ето това X3 и X4, това са неотрицателните променливи, които правиха ограниченията на равенство. Мисъл, най-първата задачка тя беше двумерна, значи тук минус 1, 0. Тази посока ще бъде 0,0, D1 посоката. Защо? Защото 1 минус 1 ще е D0 и е тази нуличка. А сега тук ще стане минус 1 от 0 и 1, значи минус 1 като посока и след това единичка. И множеството от оптимални решения какво ще бъде? Значи това е едно оптимално базисно допустимо решение на задача L, а множеството от оптимални решения пак на задача L ще бъде XL звезда с един параметър T, значи ще бъде XL звезда плюс T по посоката D2, което в случая ще бъде минус T минус единица, T. Разбира се, за T не е отрицателно. И това е множеството от оптимални решения. Припомним целевата функция ZL от Хикс. Тя беше X1 минус X2. Или плюс. Дайте само да видя. Бяхме списали плюс, значи тя е X1 плюс X2. Защото мога да си проверим в момента. Значи, ако е X1 плюс X2, колко ще бъде ZL в XL звезда T, значи това ще бъде минус T минус 1 плюс T, значи това си е пак минус единичка. Така че да, това е оптималната стойност. Приключили сме с тази подточка. Хубаво е обаче да вземем да отворим един Excel, да си вкараме задачата. Да проверим, че де-факто сме смятали вярно. Чакайте, че сумати неща тук не изникват. Не. Така. Значи ще върна първоначалната задача, набързо да си я вкараме в Excel да я сметнем. Значи коефициентите на целевата функция те са 1 и 1. Тук 1 от първото ограничение, дясна страна минус единичка. Тук е 1 минус 2, дясна страна двойка. Примерно ето тук да ни бъдат променливите X1 и X2. Значи за X1 е тази клетка, за X2 е тази клетка. Значи тук искаме да кажем, че това ще бъде sum продукт на коефициентите с променливите. Точка и запетайка. Тук набързо слагахме ни долари. Положиме надолу формулката. Викаме solver. Задачата беше за максимум. Кои са променливите? Ето тези. Кои са ограниченията? Значи двете ограничения ни бяха от тип по-малко или равно. Чудесно. Значи може да кажем, че ето тези двете са по-малко или равни на тези двете.
Ще добавя и, че x2 е по-голямо или равно на 0, защото x1 няма такова, няма да слагам, че и двете променливото слой за неотрицателност. Смятаме го с simplex метод. x2 беше... Да, x2 беше този вид. Цъкаме му solve. Така. И ни даде стойност минус 1 и ни даде оптимално решение минус 1, 0. Солвъра. Ние какво бяхме сметнали? Минус 1, 0 върха. Солвъра ни го даде го тук. Оптимална стойност минус 1. Нещата изглеждат окей. Добре, по тази част някой има ли въпроси за първата част на задачата, която беше с simplex таблицата? Защото мисля да премина към следващата, която да ви разкажа. Тя е да се напише двойствената задача DL на задачата L и да се намери едно нейно базово допустимо решение, оптимално такова и оптималната стойност на целевата и функция. Значи тази задача не се решава преди да се реши първата задача, защото може човек да подходи така, да напише двойствената задача Тейл и почне нея да я решава. Но това не е хубаво, защото де-факто дали ще решавате една задача или нейната двойствена, де-факто вие решавайки само една от тях, едновременно и двете. Сега дума, ние като сме решили задачата L, ще може да кажем тези неща за нейната двойствена задача. Но първо да я напишеме, предполагам, защото никой не е казал, че няма въпроси. Припомням задачата L какво беше. Значи тя беше максимум ZL равно на x1 плюс x2 при ограничения x1 плюс x2 е по-малко или равно на минус 1, x1 минус 2 пъти x2 да е по-малко или равно на 2 и x2 има условие за неотрицателност. Сега като е задача за максимум, задължително ограниченията трябва да са от тип или равенство, или по-малко или равно. В задача за максимум, за да и пишем двойствената. Това е изпълнено. И двете ограничения са от тип по-малко или равно. Ако някой беше по-голямо или равно, щяхме да умножаваме по минус 1 съответния ред. С една дума, в момента ние не канонизираме, не я решаваме тази задача, пишем и двойствената. И това, че тук пише минус единичка, не ни притеснява. Добре, сега като пишем двойствената, тя ще бъде за минимум. Тя ще бъде V, ще пиша долу индекс DL, за да е напълно ясно, а променливите ще бъдат Y. Как да ги видим кои са? Те ще бъдат умножени по десните страни на задачата L. С една дума ще бъде минус 1 по Y1 или минус Y1 плюс 2 пъти Y2. Или тези коефициенти, десните страни B1 и B2, умножени по Y1 и Y2. Това е за целевата функция. След това имаме ограничения на тази. Това е задачата DL. Добре. Значи сега за момент, че трябва пак да затворя и отворя дъската. Броят на ограниченията ще е по-на променливите. Сега в случая пак ще бъде 2. Как се пише първото ограничение? Гледайте тия коефициенти. Едно тук пише единичка, тук единичка. С една дума първия стълб на матрицата умножен по променливите или ще бъде y1 плюс y2 и като е задача за минимум, тук ограниченията са от тип равно или по-голямо или равно. Кое от двете е в зависимост от това дали променливата, която разглеждаме в момента, защото в момента сме по x1, има условия за неотрицателност или няма. В случай няма условия
за неотрицателност на хикса, но значи избираме равно. И тук ще е равно на кое? Трябва да бъде равно на C1. А в случая C1 това е ето този коефициент. Ето тук е тази единичка. Значи тук е равно на 1. А второто ограничение ще бъде с ето тези коефициенти. 1 и минус 2. Значи ще бъде y1 минус 2 пъти y2 и тъй като x2 има условия за неотрицателност, ще бъде по-голямо или равно на единица. Коя единица? Ето тази тук от целевата функция. И двете ограничения в задачата са от тип неравенство. Така че y1 има условия за неотрицателност и y2 има условия за неотрицателност. Погледайте тази двойствена задача, дали нещо ви притеснява в нея. Както сме написали. Бе, колеги, ако не ви притеснява, аз ще искам да направя малко повече. С една дума, аз в момента тази задача мога да решиме с груба сила. Ще се опитам да ви дам обратна връзка за това нещо, точно какво има предвид. Но по-чистия начин е да се мине през канонична задача, защото може тази подточка да не бъде написана по този начин, може да бъде написана да се напише и двойствената задача на задачата L, двойствената задача на задачата K, да се намери връзката между тях и на всяка една от тях по едно оптимално базово допустимо решение. Сега тук съм го написал по този начин. Ако е написано само по този начин, човек какво може да направи? Значи максимума на ZL от Хикс е задължително минимума на VD от Y. Имате такова нещо. Връзка между тези две двойствени задачи. Щом е така, ние сме намерили, че минимумът на ZL, той е минус 1. Максимумът на ZL е минус 1. Значи то минимум също ще бъде минус 1. И двете са равни на минус 1. С една дума, едната част от подточката, минимум на VD от Y, е минус 1. Само трябва да знаем за тази връзка, която идва от теоремите за двойственост. Сега, как да намерим едно оптимално решение на тази задача? Това идва от самата таблица. Значи, от таблицата, която е от B подточка, ние имаме едно решение на двойствената задача, обаче на каноничната. Значи, може да покажем едно оптимално базово допустимо решение, обаче на задачата ДК. На двойствената канонична. Сега хубавото е, че това пи звезда, което го намериме, то ще има връзка и с някоя Y звезда, което е на двойствената линейна. Имат връзка. Значи, обаче това по формула е CB транспонирано по B на минус първ. Така се получава. Сега, CB транспонирано кое е? Това е в последната оптимална симплекс таблица. Ето това нещо. Коефициентите пред базите промени. В случая вектор стълба 1,0 или него транспонираме и става 1,0, не стълб, а ред. След това умножено по B на минус 1, това е някаква матрица. Коя ще бъде матрицата B на минус 1? Общо взето вие взимате матрицата А. Та матрица А тя е разбира. Обаче вие искате в оптималната таблица. В оптималната таблица пазите померили са ви хикса на минус и хикс 4. Значи, това означава ето този стълб, 1 минус 1 и ето този стълб 0,1. Значи това ще има матрицата B. Обаче на вас ви трябва да е минус 1. Значи матрицата B в случая е 1 минус 1, 0,1. Ако искате, може да си я обърнете, както се върши по линейна алгебра. Но това няма нужда да го правите, защото реално, преминавайки от първата към втората симплекс таблица, тази сметка в крайна сметка е направена. Може така да го гледате. Взимате тук първата пазна променлива и гледате координатите на стълба в последната симплекс таблица. Значи ето тук е 1,1. Това ви е първия стълб на B на минус 1. Значи тук е 1,1 слагаме. И след това взимате хикс 4 и му гледате вектор стълба в последната оптимална симплекс таблица. Тя е 0,1, така че това ще ви е втория стълб на B на минус 1. Значи тук е 0,1. И какво се получава за пи звезда? Получава се 1,0. Да.
като вектор ред. Или π звезда като вектор стълб, координатките са му 1,0. Добре, сега y звезда, ако ви е y1 звезда, y2 звезда, това да ви е едно оптимално базисно допустимо решение на задача DL, имате следното свойство, че y1 звезда ви е равно на π1 звезда по модул. Значи по модул те са едно и също нещо. С една дума може да се различават по знак. Y2 звезда, ако го вземете по модул, това ще ви е π2 звезда. Където π1 звезда и π2 звезда, кои са ето тук тази единичка и тази нуличка. Е така. С една дума в момента π2 звезда, като го знаете какво е, то е 0, нали, Y2 звезда със сигурно ще бъде 0. С една дума, Y звезда е някое от следните две вектор стълбчета. Или ще бъде 1,0, или ще бъде минус 1. Едно от двете. Така се получава. Как да разберете кое може да сметнете колко ви е VDL в 1,0, може да сметнете колко ви е VDL в минус 1. VDL какво беше от Y? Това беше минус Y1 плюс 2 пъти Y2. Значи минус Y1 плюс 2 пъти Y2. Значи в тази точка ще бъде минус единица, в тази точка ще бъде единица. Ние оптималната стойност знаем, че е минус 1. Значи в 1,0 се достига тази оптимална стойност. Значи Y звезда, едно решение на DL е с координатки 1,0. Значи може ето Y звезда да кажете, пак с координатки 1,0 е едно оптимално базисно допустимо решение на задачата DL. Сега хубаво е да се провери, че е допустимо. В смисъл, за да бъде оптимално, трябва да бъдат изпълнени две неща. Първо, то трябва да бъде допустимо. С една дума това Y звезда да се увериме, че от допустимото множество на задачата DL. Сега вярно ли е това нещо? 1 плюс 0 прави единица, 1 минус 0 е по-голямо или равно 1. Да, допустимо е. И освен това, стойността на целевата функция в Y звезда трябва да бъде оптималната, в смисъл да е минимум. И двете са изпълнени, значи да, оптимално е. Сега, ясно е, след като сме го намерили, че ще бъде то, обаче вие като си направите сметката, също е хубаво да го намерите, защото ние можем да намерим такава точка, която пак приема тук стойност минус 1. Нали, примерно, да знам какво да бъде. Примерно минус 1 и минус 2, ако вземете V в DL от минус 1 и минус 1, е така, значи това ще ви даде пак минус 1, обаче тя не е допустима. С една дума минус 1 няма как да бъде оптимално, защото не приема стойност тук. Вече вие върху правата минус y1 плюс 2 пъти y2 равно минус 1 имате безбройно много точки, но само част от тях са допустими за множеството. Окей. Извинете, само може ли един въпрос? Да. Другата опция беше да си намериме двойнствената на каноничната. Да, сега това ще правим. И да намериме конкретната връзка между... Да, сега това ще направим. Окей, друг въпрос. Да. Има ли как да ни питат цялото пространство от решение, не само една точка, защото е за една точка? Не. За да намерим цялото пространство, ние трябва да решим задачата. С една дума пак съм таблица и такова. Пита се за едно. Това, за което тръгна да коментира колегата, е да си напиша двойнствената на каноничната. Припомням каноничната каква беше. Значи тя беше минимум на ZK, която е минус x1 плюс x1 минус x2, при ограничения минус x1 плюс x1 минус x2 минус x3 да е равно на единица и x1 плюс минус x1 минус 2 пъти x2. Ще променливи имат условия за неотрицателност. Сега на нея ще напишем двойнствената. И тъй като задачата и задача така имат връзка между тях, ясно, задачата DL и задачата DK също имат връзка между тях. Значи, задачата DK, тя ще бъде за максимум. Тя ще бъде максимум, ще го пиша W DK от π и то ще бъде
ето тук се слагаме променливите P1 от P2, те са 2 на брой, колкото са ограниченията, значи бъде P1 плюс 2 пъти P2. А броят сега на ограниченията ще бъдат броя на променливите. В смисъл броя на ограниченията в двойствената задача ще бъде броя на променливите. Значи променливите в случая са 5, значи имаме 5 ограничения. Първото ще бъде минус P1 плюс P2, значи ето този вектор стълб, минус 1 да умножим по променливите. И тъй като това е задача за максимум, ще бъде по-малко или равно, това ще бъде неравенството. От кое? От минус 1. Всичките ограничения тук ще бъдат от тип по-малко или равно, защото всичките променливи в задача така имат условия за неотрицателност. Следващото ще бъде P1 минус P2 да е по-малко или равно на единица. Следващото ще бъде минус P1, минус 2 пъти P2 да е по-малко или равно на минус 1. След това минус P1 да е по-малко или равно на 0. И след това е P2 бъде по-малко или равно на 0. Ето. Добре, и сега трябва да намерим връзката между двойствената канонична и двойствената линейна. Аз ще напиша пак двойствената линейна да си я гледаме. Значи тя беше минимум VDL от Y, която беше минус Y1 плюс 2 пъти Y2. Първото ограничение е Y1 плюс Y2 да е единица. След това беше Y1 минус 2 пъти Y2 да е по-голямо или равно на единица. И двете променливи Y1 и Y2 имаха условия за неотрицателност. Сега, най-лесният начин да видим каква е връзката между променливите е да ги напишем спрямо един и същи критерий. Тук този максимум от тази функция може да бъде написан и като минус минимума на минус P1 минус 2 пъти P2. И това минус P1 минус 2 пъти P2 трябва да е същото като минус Y1 минус 2 пъти Y2. С една дума връзката ще бъде, че Y1 ще да е равно на P1, в едното пише минус 2 пъти P2, в другото пише 2 пъти Y2. Значи Y2 ще ви е равно на минус P2. Ето това е връзката. И ние като смятахме Y звезда, което е Y1 звезда, Y2 звезда, веднага ще може да кажем, че това ще бъде P1 звезда, минус P2 звезда. И в случая P звезда беше 1,0. Значи това си става 1 и минус 0, то пак е 0 и така ще излезе. Сега, защо е по-добре да се знае, че човек може да мине през този път? Ами, защото като двойствените променливи са ви 2 на брой, в най-лошия вариант 2 на втора, 4 случаи, тук трябва да гледате. Аз дори гледах 2, нали, да бъкам в етата турба и да смятам стойността на целевата функция. VDL в 2 точки. Други има това, защото втората беше нуличка. Ако имах 10 променливи, трябва 2 на 10 и 1024 такива проверки да правя, което е експоненциално тежко. Да намерите връзката между задачата К и задачата L, вие линейен брой операции, в смисъл за линейно време, вие ще намерите връзката и веднага ще може да изплюете едно решение. Така че това е теоретично по-добрия начин да го направите. Ако нещо не ви излиза, имате и друг път, през който може да минете. Ето такъв, показвам ви и двете. Като стратегия, което ви е по-интуитивно да направите. Добре, колеги, вижте двойствеността, дали всичко е точно. Ако няма промени по нея, ще реша още една задача. Вече не е чак толкова подробно и описателно. И това ще бъде. Добре, колеги, имате ли въпроси? Чакайте само да погледна. Айде. Така. Мисля, че няма. Добре, пиша още една задача, която да направим. Да сме направили 2. Значи, като втора задача, гледаме максимум на ZL от Хикс. Тя да бъде Хикс1 плюс 2 пъти Хикс2 минус Хикс3 при ограничения
Първото е x1 плюс x2 минус 2 пъти x3 да бъде по-малко или равно на единица. А второто ограничение 2 пъти x1 минус x2 минус 7 пъти x3 да бъде по-голямо или равно на 4. Къде с 3 има условия за неотрицателност. Ще спеста от писането, няма да пиша условието на А по точка, имате ги вече, няма да описвам задачата както преди малко, защото там беше, сега вие като се подготвяте. Нали, имате по-малко една седмица, но киволяво да кажем една седмица като подготовка. А сега ще ви пиша решението като нещо, което е приемливо, нали, за самото семинарно контролно. Нали, няма нужда толкова писателно да го правите. Това е като за упражнение, като за контролно, нали, пишеме решението, директно пишеме каноничната задача. Няма какво да обясняваме, че тази задача не е в каноничен вид и защо. Значи директно я пишеме, тя ще бъде минимум zk от хикс, което ще бъде минус x1, минус 2 пъти x2, ма тя трябва да се сдвои, ще стане минус 2 пъти x2 плюс 2 пъти x2 минус, плюс x3. Какви са ограниченията? Ами първото ограничение ще бъде x1 плюс x2 плюс минус x2 минус, минус 2 пъти x3 плюс x4 равно на единица. А второто ще бъде 2 пъти x1 минус x2 плюс x2 минус 7 пъти x3 минус x5 да е равно на 4 и всичките промени имат условия за неотрицателност. Само x1 и x2 плюс x2 минус. Малко се излагах от миналата задача. Значи x1 има условия за неотрицателност, x2 плюс x2 минус, x3, x4, x5. Добре. Значи това е каноничната задача. Веднага впишем m задачата от нея, защото трябва да има в случая m задача, защото тази не е от базисен вид. Значи ще бъде минимум на zm от x, което ще бъде минус x1, минус 2 пъти x2 плюс 2 пъти x2 минус, плюс x3, плюс m по x 6 в случая. При какви ограничения? Значи допустимото множество mm на задачата m. Трябва да добавим просто x6 в първото ограничение. Или това ще стане x1 плюс x2 плюс, минус x2 минус, минус 2 пъти x3, плюс x4 плюс x6 да е равно на единица. Тук е 2 пъти x1 минус x2 плюс x2 минус, минус 7 пъти x3 минус x5 минус x5 е тук да е равно на 4. И всичките променливи имат условия за неотрицателност. Съответно и x6. Така. Добре, и директно сега си пишеме таблицата, нали, за да правим таблична формула Simplex метода, но обясняваме, че това е тази задача в базисен вид, кой е базис и така нататък. Директно си пишем табличката. Ще бъде XP, CP, така. Значи променливите са X1, X2 плюс, X2 минус, X3, X4, X5, X6. Табличката. Значи базисните ще бъдат първо. Чакайте само да видя какво съм направил. Значи не. Трябва да си добавим X6
6 в второто ограничение, защото тук пише Х4, значи то е 1, 0 стълба, ако има 0, 1 го няма. Значи не тук, а ето тук трябва да е плюс Х6, ето така. Сега добре. Значи първата базисна ще бъде Х4, втората ще бъде Х6. Значи първо Х4, след това Х6. Така. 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 Трябва да не затворя да отворя пак, да ската, че ми бъгва. Значи коефициентите са минус 1, минус 2, 2, 1, 0, 0, m. Тук е 0, m. Тук е C черта, така. Значи първи стълб 1, 2, следващ 1, минус 1, след това минус 1, 1, след това минус 2, минус 7, след това 1, 0, след това 0, минус 1, минус 1, след това 0, 1, десните страни са 1 и 4. Така, сега относителните оценки, базисните те ще бъдат 0, на не базисните, значи тук ще е минус 2 пъти m минус 1, тук ще бъде m минус 2, тук ще бъде минус m плюс 2, така, тук ще бъде 7 пъти m плюс 1, така, тук ще бъде m и тук е минус 4m. Имаме ли отрицателна оценка? Да, даже. Ето тази, където е минус 2 пъти m, ще избирам нея, защото минус 2 пъти m е по-отрицателно от минус m. Трябва да избера от 1 върху 1 и 4 върху 2, значи 1 върху 1 е по-малко число, значи това не е ключовото число. И x1 ще отида на местото на x4. Като правим прехода от първата синтекс таблица към втората. И само си я смятаме, няма нужда каквото и да се описва сметките, защо са верни или някъде отделно да се смятат, просто я попълваме вярно. Това е което се иска. Значи първо x1, след това x6. Тук е черта, така. Значи тук е минус 1, тук е m голям. Значи реда, където е ключа, го преписваме същия. Той ще си бъде 1, 1, минус 1, минус 2, 1, 0, 0, 1. Стълба, ето тук ще бъде нуличка. Ето тук 0. И останалата част я попълваме с право на правилника. Така. Значи за по-бързо, тук 0, тук 3, тук минус 3, тук е минус 2, тук си остава минус 1, тук си остава 1, тук ще бъде 2. Така. Сега, относителните оценки. Значи тук ще бъде 3 пъти m минус 1. Тук ще бъде... Чакайте само какво съм направил. Значи тук не е нуличка. Това е моя грешка. Тук ще бъде минус 3. Е така. А тук ще дойде минус 3 пъти m плюс 1. Ето така. Значи сега 2 пъти m плюс 1. Значи тук ще стане 3 пъти m. Минус 1. Така. Тук ще пише 2 пъти m плюс 1. Така. Тук си остава m. И тук относителната оценка е 0. Така. А тук ще е минус 2 пъти m плюс 1.
Така. Сега пак имам отрицателна оценка, ето тази, където пише минус 3 пъти плюс 1. Единственият кандидат за ключово число е това. Значи преминаваме към следваща симплекс таблица. X2 минус стига на местото на X6. Значи тук ще имаме и трета симплекс таблица, която смятаме. Значи трета симплекс таблица. Базите ще бъдат X1 и X2 минус. Относителната оценка, тук се смята. Така, коефициентът пред X1 си е минус 1, пред X2 минус е 2. Добре. Така, сега реда, където е ключа, разделяме на ключа. Значи 0, минус 1, 1, минус 1, минус 2 трети, минус 1 трета, 1 трета, 2 трети. Горния ред ще бъде единица, 0, 0, минус 3, 1 трета, минус 1 трета, 1 трета, 5 трети. И ще бъдат относителните оценки. Значи на базисните са нулички. Така. Тук ще бъде 0 също. Така. Така. Тук ще бъде 0. Така. След това тук ще бъде 5 трети относителната оценка. Тук ще бъде 1 трета. Така. Тук ще бъде m минус 1 трета. Така. И тук ще бъде 1 трета. Добре, в момента сме в оптимално решение. Сега хубаво е да се напише, че CG черта е неотрицателно за всяко G от небазисните индекси. Съответно това са 2 плюс, 3, 4, 5 и 6. Ето така. Значи критерия за оптимално се изпълнен и край на симплекс метод. Добре, сега вече може да си сложим нужната информация за задачата. Минимумът на ZM ще бъде минус 1 трета. Едно оптимално решение XM звезда ще бъде с координатки 5 трети, 0, 2 трети, 0, 0, 0, 0. И множеството оптимални решения ще ни трябват пак посоки. С една дума ще ни трябва, че ето тази базисна относителна оценка, която е нуличка. С една дума ще ни трябва посока D1+, не D2+, и D3. Значи D2 ще бъде 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, а D3 ще бъде съответно 3, 0, 1, 1, 0, 0, 0. И множеството от оптимални базисни допустими решения, това ще ви бъде пак XM звезда с два параметра T1 и T2. Ще бъде XM звезда плюс T1 по D2 плюс T2 по D3. Където разбира се T1 е неотрицателно и T2 не е отрицателно. За задача така аналогично. Минимумът на ZK ще бъде минус 1 трета. XK звезда, координатките ще бъдат 5 трети, 0, 2 трети, 0, 0, 0. Махаме изкуствената променлива.
D2 плюс ще ви бъде 0, 1, 1, 0, 0, 0, махаме последната изкуствена променлива. D3 посоката ще бъде 3, 0, 1, 1, 0, 0. И множеството от оптимални базисни допустими решения за задачата К. Значи ще бъде хкk звезда T1 T2. Значи това ще бъде хкk звезда плюс T1 по D2 плюс T2 по D3, където разбира се T1 не е отрицателно и T2 е неотрицателно. Остана за задачата L, значи максимума на зарета. XL звезда ще ви бъде 5 трети, минус 2 трети, 0. Така. D2 векторът ще стане нулев вектор. D3 векторът обаче ще бъде 3, минус 1 и 1. Цената на множеството от оптимални решения XL звезда ще зависи от един параметр и ще бъде XL звезда плюс T по D3, което в случая, ако искаме да го напишем, това ще ви бъде 3 пъти T плюс 5 трети, минус T минус 2 трети, T за T неотрицателно. Това ви е множеството от оптимални решения на задачата. Така. Сега, хубаво е да видим и двойствеността. Пиша я пак задачата L какво беше. Значи тя беше максимум Z равно на x1 плюс 2 пъти x2 минус x3 и ограничения x1 плюс x2 минус 2 пъти x3 да е по-малко или равно на 1 и 2 пъти x1 минус x2 минус 7 пъти x3 да е по-голямо или равно на 4. x1 е неотрицателно и x3 е неотрицателно. Каква ще бъде двойствената задача? Тя ще има две променливи y1 и y2. Това е максимум на ZL. Значи тя ще бъде минимум VDL от Y. Сега, първо да оправим неравенство. Трябва. Сега, това като е задача за максимум, ограниченията са равенство и по-малко или равно. Второто трябва да се умножи по минус 1. Сега думата, да стане минус 2 пъти x1 плюс x2 плюс 7 пъти x3 и да бъде по-малко или равно на минус 4. И вече може да тръгнем да пишем двойствената. Значи целевата функция ще е y1 минус 4 пъти y2. Значи това ще е допустимото множество на двойствената. Okay. Първото ограничение ще бъде, че y1 минус 2 пъти y2 имаме условие за неотрицателност на x1, значи ще бъде по-голямо или равно на 1. След това y1 плюс y2 ще трябва да бъде равно на 2. Защо равно? Защото x няма условие за неотрицателност. И минус 2 пъти y1 плюс равно на минус 1 и двете променливи и y1 и y2 имат условия за неотрицателност. Защото съответстват на ограничение. Сега припомням, че минимум на zk, което беше минус x1 минус 2 пъти x2 плюс 2 пъти x2 минус плюс x3 при ограничения. Първото ограничение си е x1 плюс 2 пъти x2 плюс минус x2 минус 2 пъти x3 минус x4 да е равно на единица, а второто е минус 2 пъти x1 плюс x2 плюс минус x2 минус плюс 7 пъти x3 плюс... Не, чакайте, не, обратен е знак. Ще бъде 2 пъти x1 минус x2 плюс x2 минус тук е плюсче, значи минус 7 пъти x3, да, минус x5, така, да е равно на 4. И всичките променливи имат условия за неотрицателност.
Така, добре. Така. Така, да. Сега пишем каноничната задача. Значи тя ще бъде за максимум. Максимум W от P, W dk от P. Тук променливите са ми съответно P1 и P2. Малко по-надясно ще е там да не се сливат. Значи тя ще бъде максимум W dk от P и ще бъде P1 плюс 4 пъти P2. Окей. Какви са ограниченията? Първото ще бъде, че P1 плюс 2 пъти P2 трябва да бъде по-малко или равно на минус 1. След това P1 минус P2 трябва да е по-малко или равно на минус 2. След това, че минус P1 плюс P2 трябва да е по-малко или равно на 2. След това минус 2 пъти P1 минус 7 пъти P2 трябва да е по-малко или равно на единица. P1 трябва да е по-малко или равно на 0 и минус P2 трябва да е по-малко или равно на 0. Няма условия за неотрицателно. И сега трябва да вържем двете задачи. Значи до този минимум може да кажем, че е минус максимум от минус y1 плюс 4 пъти y2. Щом е така, тогава y1 ще бъде минус P1, а y2 ще е равно на P2. Защото тук е минус y1, тук е P1. Като двете са максимум, като е 4 пъти y2, 4 пъти P2. Значи това е връзката. Или, ако сметнем P звезда, което транспонирано, разбира се, CB транспонирано по B на минус 1, това е едно решение на двойствената, канонична, и трябва CB транспонирано, значи това ще бъде вектор стълба минус 1, 2. Значи минус 1, 2. Така. И сега матрицата B на минус 1. Значи трябва ми хикс 4 в последната таблица. Значи е това стълбчето тук. 1/3 минус 2/3. Сега. Значи тук е 1/3 минус 2/3. И хикс 6. В последната 1/3, 1/3. Значи това ще стане минус 1/3 и минус 4/3, значи това е минус 5/3. И след това е минус 1/3 плюс 2/3 е 1/3. Добре, значи Y звезда, това беше Y1 звезда, Y2 звезда. Връзката каква беше, че Y1 е минус P1, значи това ще ви е минус P1 звезда, P2 звезда. Или това ще ви дойде 5/3 и 1/3 като координатка. Значи това ви е едно оптимално решение на задачата DL, това е едно оптимално решение на задачата DK. Хубаво е тия неща и да се видят. На задачата DL е 5/3 и 1/3. Значи този максимум ние го получихме, че е 1/3. Значи този минимум тук ще бъде 1/3. Окей, ние твърдим, че той се достига в точката 5/3 и 1/3. Значи 5/3 минус 4/3 е 1/3. Всичко точно. 5/3 минус 2/3 по-голямо или равно 1 е вярно. 5/3 плюс 1/3 е 6/3 равно на 2 е вярно. Вярно. 5/3, значи 5/3, това ще ви е минус 10/3, така, минус 10/3 обаче плюс 7/3 ви е минус 3/3 или минус 1, минус 1 се равно на минус 1, всичко е точно, координатите са неотрицателни, да, това е на оптимално решение на тази задача, разбира се, може да се провери и тук, ако искате проверете, че действително мерното P звезда ви е оптимално за тази задача. Бе, колеги, това беше, което съм подготвил днес за консултацията. Дайте само да спра и запис. Това ще го вкача, като намеря време. Така. И да питам дали някой има някакви въпроси останали. Не съм забравил там да изкоментираме за транспортната задача, но дали някой няма някакви други въпроси по задачите. Аз имам въпрос.
но Да. той не е по задачата. Ще качите запис въпрос. Ще качите ли това, което сте написали на самия Notepad? Ще го кача, да, няма проблем. Ясно. Добре. Благодаря ви. Ще го кача. Някъде в Google Drive ще сложа в самото ключове в YouTube линк към него. За удобство. Добре. Значи, докато чакам някой да каже за полза транспортната, да ви кажа, колеги, няма как да дадем транспортна задача, защото аз не съм я взел с всичките групи, на които преподавам. Нали? Не съм я преподавал на всички транспортната задача. Сега тук вие сте хора от всички, и от анализ на данни, и от изборния курс, и от информатика. Не на всички е преподадена транспортна задача, така че тя не влиза сега в семиналното контрол, което е в Moodle, но влиза в изпита. С една дума, ако някой не се освободи, той ще трябва да знае транспортна задача и ще трябва да се подработи, но това в началото на следващата година на упражненията ще ви разкаже и колегите също, които ви преподават, ще ви разкажат. Не, но няма. Трябва да си знае тайм задача, как се решава за другата събота. Добре, това го изкоментирахме. Някой друг иска нещо да ме попита? А на контролното как ще качваме решенията ни? Това е хубаво да го изкоментираме. Значи, общо взето, ако отворим Moodle да видим в момента какво има в него. А то ще има две задачи, нали? Тоест, едната ще е подобна на тези, които решахме в момента преди малко, а другата каква ще е? Колко задачи ще имаш, ще разберете в деня на изпита, колеги, какво да ви кажа. Нещо различно от двойствено 7 задача няма да има. Може да има някаква заигравка с двойствена задача, която да е отделна. Иначе, как трябва да го предадете, чакайте само да ви покажа. Значи, в момента имате теста, който е за семиналното контрол, ето тук ще ви излезе задачка, а ето тук предавате. Значи, в самото предаване то в момента не мога да ви глътне задача, защото остава време. Но общо взето това, което се очаква, е вие да си напишете на ръка решението на самото контролно, да го снимате и да го коментирате към някакъв PDF и да го качите. Това се иска. И просто ето тук да го качите. В момента, в който то се отвори, разбира се, и си решите задачата. И тук е дадено нещо, към което да коментирате. Нали? Като направите JPG-тата, да направите един PDF от тях. Успях ли да отговоря? Да, благодаря. Добре. Може ли да попитам само колко време ще имаме за контролното? Не повече от час и половина. Но час и нещо, килорал толкова ще е времето. Сега лекторите ще решат в последния момент колко да ви дадат, но обикновено не е повече от час и половина, може да е по-малко. Окей. По-малко или равно час и половина. И добре, колеги, ако нямате въпрос, аз мисля да приключваме с консултацията. Ако някой се сети за нещо, просто да ми пише по мейла в близко бъдеще, нали, в удобно за мен време, обикновено отговарям. Аз може само да задам един въпрос. Да. Когато избираме посоката, нали, избираме от небазисните променливи, там където имаме нули. А ако нямаме нули в самата таблица? И ако няма нули, значи имаш единствено решение. Значи тогава всичките относителни оценки са ти положителни, значи намереното оптимално решение е единствено за задачата. Няма да има други. В смисъл, множеството от оптимални решения е само с един елемент. Това вече. Добре, благодаря. Добре, колеги. Освен да ви пожелая весело и спокойно посрещане на новата година и успех на всякакви контролни
предвещаващи сесията. Сега успешна сесия да мине семестъра, си пожелавам. Но за сега весело посрещане и успех на контролната от мен. Благодаря. Довиждане. Благодаря и на вас. Довиждане.